Здравейте отново, скъпи приятели, с темите, които ви вълнуват, въпросите, които ни изпращате. Ангел Петров пита дали Мик Шумахер ще успее някога да постигне или поне да се доближи до успехите на баща си. Честно казано, от това, което виждаме от Мик в последните няколко сезона, в които той участваше в Формула 3, в Формула 2 миналата година, първите състезания за тази година в Формула 1, много трудно може да се прогнозира подобно развитие на кариерата на Мик като това, което имаше баща му на времето. Първо, двамата живеят в една коренно различна епоха. Според мен, мотивацията, която имат, е също изключително диаметрално противоположна дори, защото Михаел Шумахер беше изтъкан от желанието да спечели, от това да излезе от нивото, на което се намираше, ако щете, чисто житейски в началото на пътя си, като млад пилот, син на един механик от една картинг писта в близост до Кьолн. Докато при Мик мястото, в което той се намира в света, е съвсем различно. И от тук, дори ако щете, всичко това има значение и влияние върху представянето. Мик започва кариерата си много внимателно, много методично работи по начин, който е близък до онзи, който имаше при баща му на времето, но мисля си, че амбициозността, силата на действието при двамата също е много различна. Трудно е да погледнем в бъдещето и да кажем как точно ще се развие кариерата на Мик, но има много разлики в бекграунда, в пътя до Формула 1 при двамата. Факт е, че също така Мик попадна в отбора на Хаас в момента, в който според мен този отбор се намира в една много особена ситуация с автомобили, които отстъпват дори на тези от прякото обкръжение в дъното на колоната на Алфа Ромео на Уилямс. Също не работи в полза на развитието на кариерата на Мик. Да, той може да се чувства много по-спокоен, трябва да победи единствено Мазепин, но това не прави пилота много по-силен. В крайна сметка научава се да плуваш тогава, когато си оставен да плуваш в дълбоката вода. Така че мисля си, че това също не е особено положителен резултат за него. Иначе, като поведение, като комуникация, Мик е на изключително ниво. Мисля, че тук вече се е доближил до баща си, но връщайки се на резултатите му в Формула 2, мисля, че съм говорил и друг път на подобни ваши въпроси, скоростта, която той демонстрира, примерно, не спечели нито една квалификация. Мисля, че не стартира първа редица в подреждането на пилотите от квалификационното представяне. Също има една съществена разлика спрямо скоростта, която Михаел демонстрираше още от първите си дни в Формула 1 като пилот на Бенетон, като пилот на Джордан дори в СПА, след това Бенетон. Така че трудно е да се прогнозира, че ще успее да достигне нивото, което имаше Михаел. Но в крайна сметка никога не можем да кажем, че вече нещата са предопределени. Характера на Мик е определено в някаква степен доста твърд. Това също е важна характеристика. И да видим при какви обстоятелства просто ще се развива кариерата му. Защото има разлика, примерно, в пътя на Грахам Хил и на Деймън Хил, или на Жил Вилньов и на Жак Вилньов. Но в крайна сметка синовете на Грахам и на Жил стигнаха до едни наистина изключителни нива, минавайки по различен път в различна епоха, и стигнаха до успеха. Дори при Жак имаше един баланс, който на времето не сме наблюдавали при баща му Жил. При Мик летвата е изключително висока и цялата ситуация около него е много-много различна. Така че наистина трудно ми е да прогнозирам, че ще достигне успехите на баща си, неговия син, в следващите години в Формула 1, но да видим, в крайна сметка той е част от школата на Ферари, с изключително топли връзки с Рос Браун, с Жан Тод.
Но пак казвам, самата вътрешна мотивация, поне за мен, не изглежда същата като унази, която имаше Михаил преди много-много години. Благодаря за интереса, ще бъдем отново заедно скоро.